Практически Джон Атанасов сигурно ще усмихне, като види какви проблеми имаме толкова години след изобретяването на компютъра от него. Добре дошли в Българска академия на науките. Радвам се да ви приветствам по повод на 120-та годишна от рождението на Джон Винсент Атанасов. Днес в една кратка научна сесия ще отбележим тази годишнина и приносите му в създаването на първия електронен компютър през миналия век. Едно откритие, което несъмнено е най-голямото в технологично отношение за 20 век. Днес конференцията ще протече по начин, по който вероятно сте видяли, но все пак накратко да кажа как ще бъде тя, преди да кажа няколко думи за самият Джон Атанасов. Имаме участник от Съединените щати, доктор Джон Густавсон, който ще ни представи основната лекция на днешната конференция, на днешното събитие. Той ще се включи по Zoom. Предполагам, че се вижда на екрана. Да. В това време ще загасите после лампата. Преди това академик Боянов ще ни разкаже няколко неща, свързани с Джон Атанасов и неговото откритие, и след което професор Джон Густавсон ще говори и ще дадем възможност на трима лауреати на наградата през годините да представят накратко техните постижения. Знаете, че вероятно повечето от вас знаят, че България е всъщност страната, която първа признава Джон Атанасов още през далечната 1970 година. Академик Боянов ще разкаже по-подробно за това. Академик Сендов, академик Боянов и разбира се с активната помощ на академик Илиев, който по това време е директор на Института по математика и информатика, и на академик Балевски, който е председател на БАН. Джон Атанасов пристига за първи път в България. Той е награден с най-големия орден в областта на науката и културата Кирил и Методий първа степен. По-късно, през 1983 година, когато вече, нека да напомня, че това е 3 години, 70-та година е 3 години преди да завърши един процес в Съединените американски щати, който категорично доказва, че първият компютър не е някак, както се е смятало до тогава, а този на Атанасов и неговия студент и колега Бери. През 1983 година Джон Атанасов получава най-високото звание за чуждестранен учен. Той е избран за чуждестранен член на Българска академия на науките. А през 1985 отново посещава България, отново е награден с най-високият орден по това време на държавата. Неговите корени, както знаете, са български. Баща му емигрира 10 на години след Априлското въстание заедно с чичо си в Съединените американски щати, където се ражда Джон Винсент преди 120 години. Повечето от вас, от които се занимават, понеже повечето предполагам, че се занимаваме всичките или най-малко имам интерес към компютърните науки, знаят и историята на създаването на компютъра. Той е математик и физик. Доктората му е по физика, но е преподавател и по математика, и по физика и математика е завършил. И в творческия си път му се е налагало често да прави пресмятания и е установил, че съществуващите тогава аналогови компютри не са достатъчно прецизни при пресмятанията. Нещо, което той се е стремил да направи с най-голяма точност. И през годините, разсъждавайки върху всичко това и търсейки решения, той стига до основните принципи, за които ще стане дума в днешните лекции, които следват за изобретяването на електронния цифров компютър. Можем само да се гордеем, че в неговите вени е текла българска кръв, че неговия произход е от
по бащина линия от тук и че по този начин България допринася за това велико откритие на предишния век, което, както ще видим днес от презентацията на нашите лауреати, доведе до изключителен напредък в областта на технологиите и не само в областта на технологиите, защото не знам дали има сфера в момента, в който да не се използват компютрите. Сега ми позволете да дам думата на академик Боянов. Той ще разкаже неговата лекция озаглавена Джон Атанасов откривател на цифровото смятане, но искам да подчертая, че той заедно с един колега Алипиев и Благовест Сендов към края на 60-те години всъщност откриват, че корените на Атанасов най-вероятно са български, не са били сигурни по това време и започва разплитането на тази история, да се види откъде е и така Джон Атанасов е поканен и пристига в България и след това се случват всичките тези събития, за които споменах. Да допълня, че признанието, което той получава признание, разбира се, в Съединените щати, но доста по-късно, отколкото в България, през 1990 година Джон Атанасов е награден от президента Джордж Буш по това време с най-голямата награда в областта на науките и технологиите в Съединените щати. Отново да напомня, тук в България той за първи път е награден през 1970 година. Академик Боянов отдолу ли или ще дойдете тук? John, we will be talking most of the time in Bulgarian because it was like this scheduled, but then no problem, there will be questions, I'm sure, about your talk in English. Hello, John. Nice to hear your voice. Уважаеми господин председател на Българската академия на науките, уважаеми колеги, приятели, днеска е едно приятно събитие, което ще отбележиме. Все пак Джон Атанасов вече 120 години са изминали от неговото рождение. Аз ще кажа няколко думи и съм много улеснен за това, че академик Ревалски частично разказа тази история, но ще акцентираме за някои по-интересни неща накратко, тъй като е важно да отбележиме тази годишнина, тъй като хората, които работиха в тази област, бих казал, че са доста на брой. Нямам никакви възможности да изборя всичките, но все пак за някой ще спомена. И се радвам, че може да се видиме тук. Предполагам, че след това на чаша вино, където да дискутираме много интересни неща от това, което той е направил. Аз съм го озаглавил Джон Атанасов, откривателя на цифровото смятане. Цифровото смятане, защото между специалистите по информационни технологии и интернет и нейбъл, ама не знам защо тук не го дават, както и да е. Между специалистите общо взето се счита, че терминът откривател на компютъра не е много точен, тъй като много хора са работили, много учени са работили в тази област, а именно създаването на цифров компютър. Аз няма да се спирам на историята, но не мога да не спомена имена като Конрад Цузе, Тюринг, Джон фон Нойман.
и още редица други, които имат съществени заслуги за това, че днешните технологии са се развивали толкова успешно. Джон Атанасов е един от първопроходците в това отношение и трябва да отбележа, че неговите приноси са залегнали в няколко основни идеи, за които ще спомена специално. И за това част от учените и специалистите считат, че е по-правилно ние да наричаме Джон, че той е откривател на цифровото смятане. И затова аз съм озаглавил тази част от презентацията като GBA and Digital Computing. Нещо, което е малко по-трудно преводимо на български, но Джон Густавсон това добре ще го обясни. Доста накратко ще се спра, но ще подчертая все пак някои неща, които ми се струва, че е добре да се знаят. Днес името на Атанасов е добре известно и неговата съдба действително е преплетена с много интересни ситуации, обрати, случки. Някои от нещата са разказани подробно в книгата на Сендов, който той е озаглавил Прометей. И там действително са описани много подробно първите стъпки, които той е направил. Аз ще отбележа все пак някои имена, за които съм длъжен да спомена. Пролетта на 70-та година трима учени от Българската академия на науките, Георги Алипиев, който е един от участниците в конструкцията на първата българска машина, и аз и Благовест Сендов подготвяхме една монография за печат. В тази монография, когато преглеждахме литературните източници, попаднахме на книгата на Ричардс, която се казва Electronic Digital System. Изданието е 1966 година и тази книга е може би единствен екземпляр или максимум два, която се намира в България. Там забелязахме, че името на Атанасов е изписано с две F, което е характерно окончание за имената на лица с руски или български произход. От тук нататък това, което ще каже, е свързано неразривно с академик Благовест Сендов. Обсъждайки тази информация с него, стигнахме до следните заключения. Предложените идеи при разработка на машината АБЦ, това е Атанасов Бери компютър, така беше отбелязано и в книгата на Ричардс. И това е което информацията, която беше отбелязана за този проект на Атанасов Бери. Обсъждайки тази информация, стигнахме до предложените идеи при разработка на машината ABCD за използване на цифровото смятане са в основата на съвременните компютри. И това следва да се доведе до знанието на българските учени, ръководещи научната проблематика в тази област. Подчертавам това изречение. Безспорно професор Благовест Сендов е утвърден научен авторитет. При същия си усет към предизвикателствата на новите научни направления пое при сърце задачата. С името на Благовест Сендов са свързани събития, продължи и доведе до признанието на приносите на Джон Атанасов и ролята му за развитието на съвременните информационни технологии. От първото писмо на Благовест Сендов до Джон Атанасов и до широкото му обществено признание и множеството публикации за неговото дело сме свидетели на 33 години активна дейност на Благовест Сендов и неговите съмишленици за утвърждаване постиженията и името на Джон Атанасов като изследовател с световна значимост в развитието на научно-техническия прогрес. Връщайки се назад, следват събития, които се развиват като на кинолента. В писмо от 19 октомври, този месец октомври, аз често ще го споменавам, в писмо от 19 октомври 1970 година
Сендов кани Джон Атанасов да посети България. Българската академия на науките по предложение на академик Любомир Илиев и академик Ангел Бабевски, ръководители с перспективни виждания за развитие на науката в световен мащаб, това го подчертавам, отправя покана до семейството на Атанасов. Приносите на Атанасов се разглеждат и дискутират няколко дни в председателския кабинет на академията. Убедено се приема тяхната автентичност и по предложение на БАН с активно съдействие на академик Бабевски и академик Илиев, подкрепата на Министерството на културата, скоби министър тогава Георги Йорданов, парламентът на България одобрява награждаването на Джон Атанасов с най-високия орден на наука Свети Кирил и Методий първа степен. България признава първа приносите на откритието на Джон Атанасов за основните принципи на цифровото смятане, база на съвременните компютри. На 19 октомври, хубава дата, 1973 година, съдията Ларсен подписва решение, обхващащо 348 страници. Съдията обявява 17 специфични претенции относно патента на ENIAC за недействителни. Основната е, че една и повече претенции на ENIAC са извлечени от Атанасов, т.е. изобретението, заявено с патента на ENIAC, е взаимственост. ENIAC това е един от първите компютри в Съединените щати, които работят, това е годината 1946. Историята за утвърждаване и популяризиране приносите на професор Атанасов, свързани с развитието на компютърните технологии, продължават и през октомври 2003 година, когато се честват 100 години от рождението на изобретателя. В София се открива тържествено паметник на Джон Атанасов. Предполагам, че всички сте го виждали. Малко е ограден сега, но е там. Да се надявам, че по-дълго ще стои. Паметник на Джон Атанасов по широка обществена инициатива и финансови средства от учени и интелектуалци. Много мащабна инициатива и компания с много хора участващи. Няма да ги изброявам, и тук присъстват част от тях. И със съдействието на фондацията Награ, ще спомена само единствен човек, Петко Колев, който действително положи много сериозни усилия за изграждане на този паметник. Проведе се концерт-спектакъл в Народния театър в присъствието почти на цялата фамилия на Джон Атанасов, множество приветствия от видни учени и изобретатели и президенти на компании, включително Бил Гейтс. Поздравления от Джон фон Нойман, общество. Това Джон фон Нойман общество е в чест на изобретателя Джон фон Нойман, изключително известен учен, който се счита, че е един също в основата на принципите на компютъра. Същата година е приет статус за формиране на научно жури за наградата на президента на България. Това жури започва от Калфин и Бунцелов и е връчена първата награда на Прасав Наков от президента на републиката тогава Георги Първанов. От тогава до днес са присъдени 21 награди на български учени, работещи у нас и в чужбина. Българските държавни ръководители неизменно подкрепяха отбелязването на постиженията на нашите млади учени. През октомври 2006 година под егидата на IEEE, това е Института на електро- и електронните инженери, Майкъл Уилямс, изнесе обширен доклад за историята на компютърната техника. На церемонията в Националния исторически музей бе връчена грамота от отличителен знак на Джон Густавсон, изготвил реплика на машината АБЦ и бяха наградени с високи отличия на Българската академия на науките професор Карл Чанг, по това време ръководител на катедрата в университета в Айова, професор Ото Шпанилов и професор Оли Мартиканин, членове на инициативния комитет за международната награда на Джон Атанасов. Вече повече от 50 години името на Джон Атанасов се споменава
като един от откривателите на цифровото смятане. Те още за това ще говорим след малко. Това трябва да върна назад. Не знам защо са ми прескочили слайдовете. След това още един там. Да, приносите. Следващия. Да, обаче имаше един с болт. Можеш ли да го върнеш по-назад? Да, ето този. Преди да премина, искам основно да отбележа по отношение формулиране на основните приноси в проекта АБЦ. Първо, приложение на двоична бройна система в компютър, използване на електронни елементи. Второ, първата регенеративна памет, т.е. памет с възстановяване. Първите логически схеми са електронни елементи, подобни на схемите, които се използват днес. И четвърто, първото приложение на последователното смятане. Това са основните приноси, които, за което и ние казваме, че е по-правилно да се говори за това, че той е откривател на основите на цифровото смятане. Следващите години, съвсем накратко ще отбележа, следват инициативи за номиниране на Джон Атанасов за Нобелова награда. Тази номинация не е успешна, но и за престижната награда на името на Маркони. До съвета за международната награда Маркони е изпратено подкрепящо писмо от председателя на Държавния съвет на Република България. По случай рождения ден на професор Атанасов е организирано мащабно честване в Държавния университет в Айова и по този повод Банко избира за чуждестранен член на Академията. На 13 ноември 1990 година на специална церемония в Белия дом президентът на САЩ Джордж Буш връчва на Джон Атанасов най-високата награда Национален медал за технологии, 20 години след принадането от Атанасов в България. Т.е. един значителен период. Вече повече от 50 години името на Джон Атанасов се споменава като един от откривателите на цифровото смятане. Тя още може да се възроди идеята на известни български учени с перспективно виждане за значението на това откритие и за осъществяване на международна награда на името на Атанасов под егидата на IEEE. В книгите по история на компютрите неговото име все по-често се споменава. Този изобретател е изминал дълъг път, започвайки от научни изследвания в областта на математиката и е достигнал до революционни промени в областта на технологии, което е пример за неограничените възможности на човека. Тази година, на 4 октомври, президентът на Република България Румен Радев връчи за 21-ви пореден път високото отличие на името на Джон Атанасов на младия учен Мартин Вудов. Вече повече от 50 години наблюдавам как науката е обединяваща сила сред ръководителите на нашето отечество. Имаме освен апостоли, които политически не обединяват, но и наука и свързаното с нея образование, които са здраво свързващи сили, което ме прави оптимист за бъдещето на България. Тук искам да покажа няколко снимки от архива. Да видим дали ще можете да видите. Това е съпругата на Джон Атанасов Алис в историческия музей в София, а до него е Карл Чанг и председател на IEEE по това време. Следващата снимка, това е на Джон Густавсон, октомври 2006 година. Джон, ако ме чуваш, ело. Следващата снимка, това е награждаването на Българската академия на науките. Тук виждаме професор Якимов с медали на инициативния комитет, на част от хората на инициативния комитет, професор Майтиканен Чанг и доктор Онорис Кауза на професор Шпаниол. Следващата снимка е на Джон Атанасов син с Майк
Уилямс, който го виждате тук. Следващата снимка е от семейния албум на Сендов, където се вижда с сина на Джон Атанасов и Ана Сендова. Тази снимка е 2003 година. И има и още много снимки, които са интересни, но предполагам, че Джон Густавсон ще разкаже за тях. Благодаря за вниманието. If I've been introduced, I don't know it because I don't know Bulgarian. Am I speaking now? All right. Thank you for this opportunity to present. Just a moment, John, to introduce you. Dr. John Gustafsson will deliver the next lecture, which is entitled 10 Persistent Myths About Atanasoff Berry Computer. Couple of words to present him. He is an eminent American computer scientist who graduated first from California Institute of Technology, then from Iowa State University, where he had the master and doctoral degree in computer science. And he is known for the fact that was already mentioned by Professor Boyanov, that he made following an achievement which is called, if I remember well, Gustafsson law. He was able to make a replica of the Atanasoff Berry computer. And in that moment, if I'm not wrong, John, you'll correct me, he is Chief Technology Officer in Serranovo Company in the United States. John, the floor is yours. All right, thank you very much. Let me see if I can share a screen correctly. All right, I believe that works. Are you seeing my slides? I cannot hear anyone. Hello? Not yet. Am I hearing my slides? Let me see here this computer. There we go. There we go. I think we're set to go. Now it's okay. Right. Yeah, now it's okay. We see them. Greetings from the other side of the globe, and thanks for this opportunity to present. The machine, the Atanasoff Berry replica, the reconstruction was demonstrated in the late 90s, and yet several publications have come out since then that still continue to say things about the Atanasoff Berry computer that are not true, and that's what I would like to address here. So I want to first of all clarify three things: invention versus innovation versus commercialization. Invention is creating a concept or type of device that did not exist before. Innovation is making changes to things that exist to develop them further. And commercialization is managing and optimizing innovations primarily for financial gain. Now, all of these things have value, but they are distinct. And I think that much of the argument about the invention of electronic digital computing is because of a misunderstanding of the difference between these three things. Let me give you some examples from history. James Watt did not invent the steam engine. That was actually done by Newcomen in 1712, but he made significant improvements to it, to the existing designs by 1776. And so people still think that he invented the steam engine. Edison did not invent the incandescent light bulb. That was done by Sir Humphrey Davy in 1802, many, many years earlier. But they didn't have very good vacuums back then, and they had to use platinum wire. So Edison and many others worked and worked to try to make it into a practical device, and he finally succeeded by 1879. Henry Ford was not the first to sell cars powered by internal combustion engines. That really was started by Benz in 1885, but by use of the assembly line manufacturing, he got them to be much more affordable by 1908. In the electronic field, Marconi did not invent radio. That was done by James Clerk Maxwell in 1864, really, with his pronouncement of the equations and the discovery of electromagnetic waves other than light. But he made it a commercial success using a lot of patents, in fact, developed by Tesla. Mauchly and Eckert did not invent electronic digital computing. That was done by Atanasoff in 1937.
but they refined it to make it a larger scale, 1946 with the ENIAC, and commercial with their early commercial computers in Sperry. Steve Jobs did not invent the graphical user interface. That was done by Ivan Sutherland in 1963 with his Sketchpad software and hardware. But Steve Jobs did craft it into a practical mass market device in 1984 with the introduction of the Macintosh. So the Atanasoff Berry computer was conceived in 1937 by, as we all know, Iowa State College physics professor John Vincent Atanasoff. And it was prototyped in 1939 with 25-bit arithmetic. That's electronic binary logic. So he had binary tube switching. I think that's a full adder right there. Dynamically refreshed memory. And it was a full-scale version, 50 bits, was finished in 1941 with help from a brilliant student named Clifford Berry, and other graduate students helped. And it featured 1500 bit per second electronic I/O for scratch results, which is quite an achievement for 1941. This is before the era of magnetic tape, let's remember. It used a single instruction, multiple data, SIMD parallel processing with 30 processors running in parallel. It was disassembled in 1948 by someone who didn't really know what it was. It was reconstructed in the 1990s, and I, at the end of that project, led the team that actually got it to work and to produce correct results. So that reconstruction effort resolved many of the myths surrounding the Atanasoff Berry computer. Electronic switching was key. If you go back to 1846, you see Charles Babbage talking about parallel programmable machines that used motorized gear trains. These were decimal machines, and they really were not practical to build at that time. They're still very difficult to build now, even with modern machine technology. Zuse realized that you could do things in binary, and he made mechanical linkages to do the on-off states and built this on his parents' dining room table. An amazing achievement because it also incorporated 22-bit floating point arithmetic. And he later moved to electric relays with the Z3 computer. But Atanasoff was the first to actually use electronic vacuum tubes and Boolean logic to do computing at high speeds. That was the big breakthrough, and that was 1937 that he finally figured that out. They call them valves in Europe and the UK. So I'm going to list 10 persistent myths in order of increasing importance. So start with the least important one, persistent myth number 10. The vacuum tube was simply a recent invention that Atanasoff was the first to exploit. I've heard that one, that as soon as you have vacuum tubes, it's just a matter of time before someone figures out how to build a computer with them. However, Lee DeForest invented the triode vacuum tube in 1906. That was 31 years before the Atanasoff Berry computer. It was used in linear amplification regions, carefully avoiding saturation. It was an amplifier, and they wanted it to be a linear amplifier. But Atanasoff realized that if you did drive it to saturation, you had a 0-1 switch that acted like a relay, but was much faster, and that you could use that to do fast Boolean arithmetic. Now, the relay was invented in 1840. This is for sending Morse code across the country. You have to re-amplify it and relay it to the next station. So relays were invented long before the invention of any kind of computing. So it does take a genius to realize that you can build computing devices out of these electronic parts. Persistent myth number 9. Atanasoff was a lone tinkerer in a basement with only his young sidekick, Clifford Berry, for a companion. That is a direct quote from The Innovators by New York author Walter Isaacson. Isaacson has done a lot of great biographies, like of Steve Jobs and recently Elon Musk. But he sometimes, I think, shows more of a New York point of view than he really should. He seems to conjure up a picture like this. Dr. Frankenstein with his assistant Igor working in a dark basement, creating some kind of a secret project. And that's ridiculous. He was not a lone tinkerer. Atanasoff had a team of 6 paid graduate students and a secretary. He worked in a well-lighted university work area. The basement was no different than any other part of the campus for doing research. It was well connected to other researchers throughout, all around the world. He went to conferences, the AAAS conference every December, and that's how he knew John von Neumann, and it's also how he met John Mauchly. Persistent myth number 8. The ABC inventors never did anything more in the area of computer development, and certainly did not try to commercialize their invention.
This is an accusation that the ENIAC people often level at the ABC. Well, from the Computer History Museum in Mountain View, California, you can see this machine. Consolidated Electrodynamics Corporation, or CEC, introduced the first commercially available electronic computer, the CEC 30-201, and they've got it there on display. It was particularly good for solving systems of linear equations. Does that sound familiar? Burroughs bought CEC, and that was when Burroughs switched from mechanical to electronic computing. Burroughs then introduced the B205, competing with IBM and Sperry, making a triumvirate of the three big companies in the early days of computing. Now, who was the lead engineer on the CEC and the Burroughs 205? Clifford Berry. So it was Atanasoff's assistant, the genius graduate student, who took the ideas from the ABC and turned it into a commercial product. In fact, he did it before anybody else in the world did. Persistent myth number 7. The ABC was never used for production computing. We discovered, as a result of reconstructing it, that it most certainly was used for real workloads. It solved linear regression problems for the statistics department at Iowa State. Professor Snedeker, in particular, loaded it with lots of work. If you try to do linear curve fitting, least squares fits, you find yourself faced with a 2x2 system that has to be solved to high precision, like 15 decimals. AX equals B. So Professor Snedeker sent a steady stream of AX equal B problems to Atanasoff's team. And a department secretary named Clara Smith used a desktop calculator to check that AX was equal to B for each answer. It's much easier to check an answer than to find the X that you're supposed to, that solves the equation. And Clara Smith was still alive, and we got to talk to her on the phone, and we talked to her for hours and found out all the things that they did with the ABC back then. Another original team member was a physicist named Robert Mather, and he informed our reconstruction team that a 5x5 system was routinely used to test the system before production runs. So they'd start the day by running this one set of equations through on a deck of cards and seeing if the machine was in good shape. Persistent myth number 6 is that the ABC was not fully electronic like the ENIAC. It had mechanical components. That is another quote from the innovators, and we have got to debunk this. This is not true. The ABC switching logic was 100% electronic. But like modern disk drives, it had memory on rotating drums. And people look at the rotating drums and say, that's mechanical. Well, we still have mechanical things in all computers if they have a hard drive in them. It was clocked by wall power, 60 hertz. Like all early computers, it had punch card input. I believe the ENIAC also used punch cards. It even used electronic I/O. That 1500 bits per second read-write I mentioned is, they use thyrotron tubes to mark bits on card stock and shoot cards through. Like in 1 second, they could record 1500 bits of the state of the computer. It was a remarkable invention. The ENIAC used mechanical dials to set constants. In fact, the only way to reprogram it was to reconfigure it. So I would say that the ABC was considerably less mechanical than the ENIAC. Persistent myth number 5. Atanasoff jotted down the 4 principles of electronic computing on a napkin after consuming drinks at a roadhouse he had spotted during an aimless long drive. Now, part of the reason this myth persists is unfortunately due to Atanasoff himself telling the story over and over again so many times that it became something of a legend. And the legend slightly mutates, but I can tell you that he also said it was a place I had been before, if you study the recordings of him talking about this. Well, drinks, yes. Long drive, yes. Here is the state of Iowa, and there's Ames, where Iowa State University is, and that is a long drive. He did it at almost 100 miles an hour, and he made a beeline for the state of Illinois to the east. It was the nearest legal alcohol post-prohibition available in 1937. There was no napkin. He took pride in keeping everything in his head. He had been working on this stuff for a long time. And 4 principles, really, he had a lot more than that going on. It was not a eureka moment. He had been working on automatic computing for years and writing about it. He had struggled for at least 8 years to say, how can we perform arithmetic, true computing, not analog computing, but real computing with mechanical devices at electronic speeds. And all the final
pieces came into play, fell into place after he'd had a couple of bourbon and waters. Persistent myth number 4. Sorry? Was there a question? Okay. The Atanasoff Berry computer was never finished, or it was never fully operational. J. Presper Eckert frequently asserted this. He asserted, even years after they'd settled it in court, he kept on saying that it was never a real machine. So the ABC worked almost perfectly, but the scratch storage, the 1500 bits per second I mentioned, it made a bit error about every 10 to the 4th to 10 to the 5th reads and writes. Many problems don't need scratch storage. It limited practical problem size to solving 5 equations in 5 unknowns. Even though it was built to do up to 29 equations and 29 unknowns, the unreliability is what prevented it from doing really large problems if it was a fully populated set of, if the matrix was dense. Now, Berry worked on improving this all the way until June 1942, when World War II pretty much dispersed the group. I think they would have solved the problem probably with magnetic tape had they gone a little bit longer. The ABC worked well enough for production runs. And some supercomputers to this day fail 20 times per week. Does that mean that they aren't operational? Anytime you build a new leading edge supercomputer, and of course, ABC was a supercomputer of its era. It was the only computer. So a little bit of unreliability is to be expected, and that's been true for decades. Persistent myth number 3. Unlike the ENIAC, the ABC was special purpose and could not be programmed. I have to admit, I believe that myth too when I first started the project, and then I discovered something very profound. Now, the ENIAC was reconfigurable, but was certainly not programmable. It took about 3 days and maybe a team of 6 people to set the dials, unplug units, replug units, and completely reassemble the computer into a different configuration. That's not programmable. That's reconfigurable. We discovered that the ABC could evaluate basic blocks of plus, minus, times, divide, and polynomials, and hence Taylor series, simply by what you stated was the linear equations to be solved. So let me do just a little bit of math, and I'll get through it quick. Any expression using plus, minus, times, divide can be written as Lx equals y, where L is lower triangular, and the last entry in x is the desired calculation. Suppose you wanted to calculate something like this. There's a divide, a subtract, an add, and a multiply in that equation. So it's one of every 4, but it certainly doesn't look like solving a system of linear equations. So you can write this as steps in a program where you set x1 equal to a, x2 equals x1 plus b, and you step your way through it like this. Every x depends upon the x's that came before, and that's why it's lower triangular. And that matrix looks exactly like this. There are compilers that can do this automatically and do. So when you put that through the Atanasoff Berry computer and you look at what lights up on the output dial, it's x6. It calculates f. So this is, in fact, a programmable computer. It just depends on where you put the zeros, the ones, and the input data. You could do polynomials, just like this, by using that for the linear equations. And that could be up to 28 order polynomials. And this did not use the scratch IO, so it didn't have the reliability problem. So you could actually do all kinds of things with the Atanasoff Berry computer with 15 decimals of accuracy that was not possible back then otherwise. Persistent myth number 2. Atanasoff neglected to patent his ideas, leaving others to do so. That is absolutely not true. He knew how important it was to patent it. He completed the patent application with a Chicago patent attorney named Trexler. He negotiated royalty sharing, making sure that Clifford Berry got part of the royalties and dividing with Iowa State College at the time. He then left the Iowa State College and went to Maryland to help with the war effort. The ISC president decided that filing the patent was too expensive, so he never went through with it, and he did not inform Atanasoff of this fact. Atanasoff kept asking the office, have you filed yet? Have you filed yet? And he never got an answer. They stonewalled him. So John Vincent Atanasoff knew the idea was valuable, and he told Mauchly he couldn't take documents away until the patent was filed when he showed Mauchly his machine in 1940.
Some judge, this is the number one myth, some judge made an incorrect decision in declaring Atanasoff the inventor of the computer because the judge didn't know anything about computers. Well, the court case generated a mountain of evidence, 32,000 exhibits, 20,000 page transcripts, and it's all public. You can look at it. And the case was never appealed because what do you do in an appeal? They'd already spent 7 years talking about it. It was one of the biggest cases in federal history. And the biggest thing I would point out is that John Mauchly claimed he knew all about digital computing before he met Atanasoff, but could not produce a single bit of credible evidence. He once testified, part of the testimony is that he made a toy circuit that made a light blink on and off. It was a little neon bulb. He said that was a digital computer and it counted from 0 to 1. So he really thought he was the smartest man in the room, and the judge kind of, I'm sure, rolled his eyes at being told such a stupid claim. Tech expertise is not needed for core questions regarding the invention of computing. Did John Mauchly visit Atanasoff? Yes, for 4 days and 3 nights. Did Mauchly see the Atanasoff-Berry computer in operation? Yes, he did. Did he write letters to Atanasoff asking for permission to use the concepts? He did, and Atanasoff kept all the correspondence. Did Mauchly read 35-page detailed description of the Atanasoff-Berry computer? He certainly did. He wanted to take the copy home with him, but was told not to do that. Larson's ruling was masked by the fact that when the news came out, there was breaking news about the Watergate scandal, what they call the Saturday Night Massacre. But in his ruling, he said, Eckert and Mauchly did not themselves invent the automatic digital computer, but instead derived that subject matter from one, Dr. John Vincent Atanasoff. So Mauchly and Eckert deserve credit as innovators and commercializers of computing, but not inventors. Atanasoff died in 1995, but he lived long enough to see his achievements recognized. In 1990, President Bush awarded Atanasoff the National Medal of Technology for having created perhaps the greatest invention of the 20th century, possibly any century. Thank you. Thank you very much, John, for this nice talk. I can't hear you. I'm not hearing anything. You don't hear me? Do you hear me? Okay, yes, I can hear you. Are there any questions? Let's use the fact that John is with us. If you have some questions to ask. I do not see. There is a question here on the microphone. If it doesn't work over there, come on here. Question? Thank you for the... Do you hear the question? I do. Okay. Thank you for the extremely concise and well-structured report on the myths about the ABC. You said that ABC was used for production runs. Do we know more for what kind of problems it was used, and what was its impact on what was the then research in Atanasoff's department, probably other departments in Iowa? Statistics was kind of a theoretical subject. And applied statistics originated at Iowa State University as they applied statistics to agriculture. And Professor Snedeker was the pioneer of doing that. But if you're trying to correlate a bunch of data points with to make a curve fit, you wind up with the normal equations, as they're called, a set of 2x2 equations that is only weakly, it's ill-posed. You have to have high accuracy in order to be able to solve it to fit the curve. And so they needed the 15 decimals, and it was very tedious to do by hand using a desktop calculator at the time. So the fact that there was a computer on campus that could solve these is why Professor Snedeker sent many, many problems to the Atanasoff-Berry computer. But it's curve fitting, the normal equations,
That's what generates the AX equals B. It was simply a 2x2, which is very easy to do on the ABC in about 30 seconds. Very interesting. Thank you. Are there any questions? Other questions? Okay. Georgi, заповядай. Hello, thank you. Thank you on my side as well and on behalf of the audience. But a quick question about the replica you made. Is that operational, and how did you manage some of the elements like diodes, vacuum bulbs, or the other things, if they're original or just simulations? The machine is operational. It is sitting in the Computer History Museum in Mountain View. We demonstrated it in the late 90s at the Press Club in Washington, D.C., and we recorded also a demonstration because we didn't want to be wearing out the machine. So we made a video of it, which is still available, and you can still watch it on the web, solving a small system of linear equations. And as far as I know, if you were to haul it out and plug it in right now, it would still work. It's still operational. But we didn't want to be constantly running the thing. So we made a videotape of it running, and I narrated that video. And we figured you can run that as many times as you want and put it up on the web. So the acquisition of parts, people always ask, how did you get the parts? We did manage to find an Army Navy warehouse that had a lot of vacuum tubes of the type we needed. About half of them were gassy, but half of them still worked. So the tubes were not a problem. The synchronous motor was a little difficult to find. They don't make motors like that anymore. The hardest thing to find was a card punch, because IBM destroyed all their old obsolete card punches. Finally, IBM was able to provide us with the card punch so that we could make punch cards to feed into the computer, conventional 80-column punch cards. I'd say that was the number one most difficult part to obtain. But other than that, that wasn't the hard part. It took us as many years and as much money, scale for inflation, as it did at Nassau to reconstruct the thing. Thank you. There is another question. It will be posed by this year received the award of John Atanasoff. Thanks, John, for the nice talk. I just have a quick question about this patenting story that you mentioned. So did Iowa State in the end regret it? Like, what's the follow-up of this story? Do you know anything about that? They never patented it. But the ENIAC developers patented their ideas, lifting, just totally stealing the concept. I mean, even the idea of rotating drum that had memory in it, they patented exactly that. It was such a ripoff. It's unbelievable just that they claimed that for themselves. And they charged other companies like IBM and Honeywell big royalty fees for having electronic computers out there in the marketplace. So they were making lots of money by having stolen at Nassau's ideas. The companies didn't like paying those royalties and realized that they could break the patent by showing that at Nassau was actually the inventor, not Mauchly and Eckert. And that totally freed computing. You know, it was 1973, and this is just before the era of personal computing and the digital equipment, computers like the VAX and the Cray 1. Suddenly, all kinds of new interesting machines flooded the marketplace, not having to worry about having to pay royalties to Sperry Univac. And so it was the unpatenting. It was far, far too late for at Nassau to patent. By 1973, think of how many years had gone by. So nobody had a patent on electronic computing. And that really is probably the way it should have been. John von Neumann was very concerned that someone would own the idea of electronic computing. He didn't want that. He wanted it to be very much a public thing that anybody could build a computer. And eventually we got there. Thank you. Thank you very much. Other questions to John? I do not see. Okay, let me once again on behalf of the audience, thank you very much, John, for this nice talk and answering the question of our colleagues. Thank you very much. All right. So we will continue in Bulgarian. We will continue in Bulgarian with the three presentations of the three awardees of the Джон Атанасов Award. And we will start, ще започнем с доктор Светлин Наков.
от Софтуни, който е лауреат от годината, далечната година, може би, за наградата говоря, не за 2004 година. И той ще ви разкаже за света на изкуствения интелект за ежедневието. За чат, GTP и други неща. Заповядайте. Искате да включите? Да, дали ще е? Ами ще е малко... Не може в момента, понеже го стримват. Имаш ли флашка? Дай да вземем флашка, търсим, браво. Ами ти не понавидя ли това с момичетата предварително и с момчетата? Добре, ако искате да не губим време, Светлина, имаш ли нещо против да продължим с следващия, който докато го свалиш това на флашка? Доктор Зорница Козарева. И на нея ли трябва флашка? Ами само май Мартин се е приготвил май Буков, който е тази годишния носител на наградата, да го поздравиме. И тук Буков от Макс Планк института по физика на комплексни системи. Заповядай. И ти ли си с... Ти си... Добре, хайде. Малко ще объркаме... Да, няма да че. Имаме 75 годишнина. Много интересно. Добре, благодаря за това, че имам възможността да представя някои от части от моя ресърч. Аз обаче ще продължа на английски поради няколко причини. First, we don't want to lose John, right? So I hope he's still there and hearing us. Second, I'm going to be using terminology which I'm going to be more comfortable speaking about in English. But third and most importantly, this thing is being streamed online as far as I understand, and therefore it's better to do the presentation in English. This way it's going to be accessible to a wider audience overall. So I hope it's okay. Like that. Okay. I hope it's okay. And you guys should feel free to ask any questions in Bulgarian as well, and we can sort them out afterwards. All right. I'm coming from, as already announced, from the Max Planck Institute for the Physics of Complex Systems. We're located in the Saxon capital of Dresden. And if you look at downtown Dresden, then somehow far on the outside, maybe like a 15-minute walk or so, here's our institute. At our institute, there are three divisions. We have a biophysics division, we have a finite systems division, and then there's the condensed matter division. And my group is actually part of the condensed matter division. That's the non-equilibrium quantum dynamics research group. As you can see, the common thing about all these divisions is that, we're all studying complex systems, and that's also the name of the institute. Now, I want to tell you today about part of the research that we do in my group, and in particular, the title for my talk is Reinforcement Learning for Developing Quantum Technologies. So here's kind of a little sketch. There are two kind of buzzwords in the title. There's reinforcement learning, and then there's quantum technologies, and I like to explain them to you, and hopefully you'll get like the main idea. All right, so let me start with quantum technologies. I'm just listing here in this oval, I think some of the more exciting ones. First and foremost, there's quantum computing. So we heard about John Atanasoff inventing the first computing machine. 100 years later, scientists like me are now trying to essentially push the frontier and make use of quantum principles to do computations. But then, quantum technology is not only quantum computing, we also have quantum sensing. So the idea behind quantum sensing is to develop sensors that are better than, the available classical sensors.
There's also quantum communication. Quantum communication, sometimes you've heard about quantum cryptography. So there are algorithms for encrypting data, encrypting messages that are much more secure if you use, quantum mechanics. And last but not least, this is also something that I'm working on, that's quantum simulation. The idea of quantum simulation is very simple. Quantum systems are notoriously very difficult to simulate. They require more memory than any of the available supercomputers that we have. And so if you want to understand or simulate the property of one quantum system, then you may just need another quantum system to do that. So we're kind of using a quantum system to learn something about another quantum system. That's quantum simulation. All right. So that's roughly what quantum technologies are. And we'll come back to that in a second, but there was the other buzzword, and the other buzzword was reinforcement learning. And this is now related to machine learning and partially to artificial intelligence. And I like to basically set up the stage for this. So you may be familiar that nowadays people are considering using machine learning for various tasks, but what kind of machine learning techniques are there? What kind of machine learning subfields or disciplines are there? On the one side, we have supervised learning, where we're basically learning from examples or from some labeled data. So if you want to do something, something like image recognition or something of the like, or facial recognition, then this typically goes under the umbrella of supervised learning. But you also have unsupervised learning, and in unsupervised learning you have just plain data, and what you're trying to learn is something about the distribution in strict statistical sense that generated this data. So once you can mimic this distribution, then you can generate more data yourself. So that's, for instance, used if you have some AI that creates art or composes music or the like. That's called unsupervised learning. But what I want to talk to you about today is reinforcement learning, and reinforcement learning is learning from interaction. So you can think of reinforcement learning. Here's a simple example of it if you never heard about it. So that's just the mathematically formal way of teaching your dog, say, to sit, right? So how do you teach your dog to sit? You say sit maybe 50 times, and if by chance, the dog decides to sit once, then you give it a treat, right? So you reinforce certain behavior. And, these principles can be formalized more generally, and the field or the discipline that studies this is called reinforcement learning. So what I'm doing in my research is I'm using principles of reinforcement learning to study quantum systems. So before we go to the quantum systems, I want to give you an example of what reinforcement learning actually does. So here's an example from Google DeepMind. About, like 8 years ago or so, they managed to train the reinforcement learning agent to actually play a video game. So when I was a kid, I used to play these kind of video games, and it was kind of fun. But now it's even more fun to see that by just using a simple set of rules, you can actually, teach a little artificial intelligence agent to actually play this game for you. So this is, what the game is like. Let me just introduce it for those of you who've never seen it before. So this is the game of Breakout. You have a bunch of we basically have a brick wall here. So these are, you can't really see them, but these are actually discrete bricks. There's a ball, and then there's a pad. And what happens is, with a ball, you can hit a brick. If you hit the brick, you destroy it, and then you get a point, right? So the goal of the game is to destroy all possible bricks. This way, you basically pass to the next level. But there's a catch. Whenever the ball, so this ball can bounce off the bricks, it can also bounce off the walls, it can also bounce off the pad, but it can also fall below this horizon. Whenever the ball falls below the horizon, then it's game over, right? So you aren't allowed to do that. All right. So now let me show you how this reinforcement learning agent learns how to play the game. So you can kind of see in the beginning, it's actually fairly dumb, right? So it takes random action. So what it can do is it can move this pad left, right, or let it stay wherever it is, and it basically never does anything. But every once in a while, it's actually going to hit the ball twice in a row. And this is going to create a correlation in the signal, in the learning signal. And so if you let it learn for about 2 hours, then it already plays pretty much like an expert. So it basically never misses. This is a prime example of how you can take a task, I should say, without any concept of, what a ball is or what a brick is or anything like this, just giving the algorithm the mere pixels of the screen, and then you just let it learn using reinforcement learning, and you find that it already plays like an expert. Well, what's really cool is if you actually let it learn longer, then it starts discovering strategies that are not so obvious to us.
And what it's going to do in this case is it's actually going to punch a hole through the wall, and then it's going to get the maximum score in the shortest amount of time. So the reason why I'm showing you this is because it actually shows us that by using reinforcement learning in this case, but also more generally, machine learning, we might be able to actually discover new ways to think about, how to solve some problems. And, if, that would be the end of the story, then maybe reinforcement learning wouldn't be that interesting. But in fact, you could take quite a bit more complex games, like board games. So this is the game of Go. That's essentially the follow-up study. This is a highly complex board game. If you've never seen this, because it comes from East Asia, you can just think of chess, right? I'm sure pretty much everyone knows what chess is. So there are exponentially many configurations that you can assemble, like the pieces essentially on the chessboard. And this is what makes the game actually difficult to play. And what's even more difficult is to play the game, on an expert level. Now, this is an example of an application of reinforcement learning agent that managed to defeat the best human champion in the game of Go. And there have been follow-up studies with chess and backgammon and other board games as well. So at this stage, it already becomes interesting, like to a physicist, because in physics, we do have a lot of complex problems. And looking at these complex problems, we want to have means to explore their solution spaces. And reinforcement learning is one such mean. So recently there was an interesting breakthrough. A team of physicists and computer scientists actually managed to use reinforcement learning in order to control the dynamics of plasma inside a tokamak. So this is something that was, a study that was carried out in a simulation. So they simulated the dynamics, the equation of motion for plasma inside this interesting geometry, and then they taught their agent to essentially control it, to contain it for as long as they can. Of course, the next step would be to apply this in a real-world device, right? So this is not there yet, but it's essentially coming up. And this is already like a prime application of, of machine learning to the physical sciences. But all of this is essentially classical, right? And I mentioned that I'm doing like quantum physics. So I'd like now to switch over to quantum physics and briefly explain to you a few of the available applications of reinforcement learning in quantum physics. And I want to start by just recalling the definition of a classical bit. So we've been talking about, computers and computing, and you guys know that computing goes through, bit strings, so strings of ones and zeros. So let's just take like a single element of the string. It can, and this single element can take two values, 0 or 1. So this is essentially the definition of a classical bit. This is short for binary digit of information. And one thing that I want to kind of highlight here is that these classical bits are discrete degrees of freedom. It can only take two values. It's either on or it's off. It's either 0 or it's 1. It's up or down, right? So it's a discrete degree of freedom. Now, unlike discrete bits, quantum bits, or qubits, are actually continuous degrees of freedom. So in order to think about quantum bits of information, what you do is you can imagine a sphere. This sphere has a name, it's called the Bloch sphere, but that's not so important. So you can imagine a sphere, and then there's an arrow that points to the surface of the sphere, and then that point here would be the state of the qubit, right? So qubits can take a continuous value anywhere on that sphere, and they're therefore a continuous degree of freedom. And it's actually this property of the qubit, together with another property that I'm not going to touch upon, called quantum entanglement, that enables quantum computing to actually outperform classical computing in certain tasks. So examples of qubits, if you're wondering, okay, sure, but how do I make one of these? What you have to do is you can consider either isolated levels in an atom, over which you have like good control. If you just isolate two levels, for instance, in the hydrogen atom, or sometimes people use like ytterbium or cesium or whatever, you're actually going to create a qubit. And then its state space is going to be described by this sphere. But you can also use electronic spins, or sometimes people use nuclear spins, and these are different systems, so they have different properties. So this is, essentially the problem of having a single qubit. And now what I want to do, or what we've actually done already, is we want to control the state of the qubit. So imagine setting the qubit. So let's say that there's the red arrow here, and this is the state that we want the qubit to be in. But for some reason, the qubit gets initialized in the green arrow.
And so what we need to do is we need to figure out a way how to, rotate the green arrow into the red arrow. So that's called the state preparation problem in quantum computing. And this is done, there's some formulas here that I don't expect you to follow. But I mean, you can kind of imagine if you want to prepare, like the red arrow, what you have to do is you have to minimize the angle between the two arrows. So the idea is now I'm going to give this problem to a reinforcement learning agent. The agent will be allowed to move the green arrow, one way or another on the sphere, and then the question would be how does it get actually to the red arrow. So that's kind of the simplest of quantum control problems you can imagine. And I want to present to you just the solution that our agent found. So you can kind of see it sniffled that it's advantageous to bring the state to the equator before it eventually goes direction to the target. The reason it actually goes towards the equator is because under the available constraints that I have here set up in the problem, the equator is the only curve that has the shortest distance. So there are curves in geometry, these are called geodesics, and they are curves of shortest distances, and it basically sniffles this curve. It's like a highway in some sense on the sphere under the available constraints. Okay, so that's just an example, like in quantum control, but of course there are many other examples. You can bug me afterwards, and I can tell you more about this. But let me just switch gears and just, list for you 3 more applications of reinforcement learning in quantum physics. So whenever you have like a computation, classical or quantum, it doesn't matter, then there are errors in this computation, then you have to figure out a way how to correct for these errors. And typically this is done, like through error correcting codes. So there are classical error correcting codes, and now what people are actually actively working on are so-called quantum error correcting codes. So in this case, you can imagine having 3 of these qubits, and these 3 qubits, are shown here in blue, like blue balls. They can talk to each other. And then there's a red qubit, which is an auxiliary qubit that you can actually measure, right? So you don't touch these 3, but you can measure, this red qubit. And then what you want to do is you want to process the information, this measurement information, maybe through some, neural network or so, and then your reinforcement learning agent is supposed to manipulate the state of the other 3 qubits in such a way as to prevent the state from decaying. So these 3 qubits, they're not, an isolated system. They talk to each other. They talk to their surrounding, the so-called environment. And what can happen is that the state of the system can actually leak out. That's one of the major problems in current quantum computing, how to actually isolate these systems for as long as possible. So here, the task for my agent was to figure out how to how to keep the state of the qubits. And what you see on the right is, like one of these sequences. So these sequences have names. They are called like quantum circuits. And in fact, what the reinforcement learning agent found or discovered was very similar to one of these error correction codes. So this is actually work done at the Max Planck Institute for the Physics of Light in Nuremberg. There is another application, and this other application is for designing quantum gates. So as I mentioned before, you have like a bunch of qubits here shown, like on this diagram. This is called a quantum circuit. So in the same way that you can apply classical operations to a classical circuit in order to compute something, what we're now trying to do is we're trying to figure out, what's the best way to apply quantum operations on a quantum circuit to do a quantum computation. And for the quantum gate design problem, so what you have here is you have like these elementary operations, and whenever you have an operation here, it's called a quantum gate. And what you want to do is you want to design a specific action here of this gate onto your qubits. Now, here's an example of these gates, actually one of the important gates that you need in order to do quantum computation, the so-called cross-resonance gate. It doesn't matter where the name comes from or what it does. I guess what's important is that this is a gate that acts on 2 of these qubits, and it sets their state. It basically changes their state accordingly. And the way, however, that actually these gates are implemented in practice on the physical device is by using some electromagnetic pulses. So these pulses can look something like that, right? So in the end, you just draw a simple diagram for it, but in reality, what happens is you apply, like these complicated pulse shapes. And these complicated pulse shapes, if you do them, they're going to give you, they're going to implement this gate up to a small error, and in this case, the error is on the order of 10 to the negative 2. Now, what we can do is we can use reinforcement learning to find better shapes for these pulses. And these are shown here. So there's an application again for reinforcement learning. You can kind of see this rugged, behavior is what the agent is doing. And if you actually look at, the error rate now is an order of magnitude, about an order of magnitude smaller. So this is another application, how to improve quantum gates.
And the last application I want to mention is the design of the variational quantum circuit. So I showed you, like these circuits is what we use to do quantum computing. But of course, you can ask yourself the question, what's the optimal way of ordering, these gate operations, right? So this is a complex combinatorial optimization problem. You can either, replace them in a different way, or sometimes you can place them in a particular pattern, and then there's like these angles here. These are some parameters that you can that you have to fine tune, and you can actually employ reinforcement learning to do that. So in this case, these guys actually use reinforcement learning in order to find an optimal variational circuit. And what we did some years ago was to actually try to both, find the optimal order of the circuits and also these continuous angles. So this way you can, use the building blocks in a way to create like a full-fledged computation. Okay, so this brings me to the last slide. Let me just try to summarize. So reinforcement learning can be used for, quantum technologies. One way of doing this is to use it, for quantum gates using these pulse designs. What you can also do is you can use reinforcement learning for quantum circuits. You can use reinforcement learning for quantum error correction. You can use it for quantum control. And then some of the things that we've been now doing is to actually manipulate quantum entanglement. I didn't really talk about what this is, but you can, bug me afterwards. Or you can also, we've also been developing novel machine learning architectures, novel deep learning architectures using tensor networks. So this is a concept that we borrowed from physics, and we're now, transferring it over to machine learning. And I'd like to, say a big thank you to all the students, undergraduate and graduate students, and also to my collaborators for, the support. So maybe this is, because this is a talk with the Academy of Science, I just want to mention, one special thing about our institute is that we do have a visitors program. So this is, for the scientists, if you want to come and visit our institute, you can apply, you can, find everything online. And, you can do like a sabbatical year or whatever at our institute, and it's kind of a really nice environment. Or if you want to learn a little bit about, the other kind of more physicsy stuff that we do in our group, you can also check out our website. I think with this, I'd like to thank you for the attention and move it over from here. Thank you very much. Благодарим на доктор Буков, носителят на тази годишната награда. Има ли въпроси към него? Не виждам. И да му благодарим на Мартин още веднъж. И доктор Наков да заповяда от Софтуни. Той ще ви разкаже също за свои постижения и разработки. Браво на мене. Да шерна през Zoom или? Да. Шер. Това. А нямаше ли full screen, не? Готов. Надявам се чува. И така, днеска съм приготвил нещо много по-някакво такова практично, което всеки ден може да ползваме за по-широката публика, тъй като аз напоследък се занимавам с образование, в Софтуни обучаваме програмисти, многохилядни армии от нови надежди и малко не съм в науката от години. Затова съм приготвил тая тема и така изкуствен интелект дойде в ежедневието, в фирмите, в образованието, навсякъде. Исках просто да ви покажа няколко примери за някои инструменти, как могат да се ползват малко в по-такъв research контекст, какъвто съм приготвил за ChatGPT, за BART, за Claude, за Bing Chat, Perplexity и други неща. И така се занимавам с образование. Както вече ви казах, това с науката беше такъв период, който така и не можах да продължа много трайно, преди 10 на 12-15 години. Да, технологиите с изкуствения интелект общо взето излязоха от лабораториите и влязоха в ежедневието. Всъщност, който тук работи в тази област, знае, че това се очакваше, но напоследък стана модерно, дано да е задълго, защото след голямото яко давай всички, обикновено има едно
падане, което боли от свръхнадеждите, но общо взето много фирми около мене изместват хора с елементи на AI, не напълно, по-скоро като допълнение, но аз познавам фирма, която се уволни фотографите, познавам друга фирма, която се уволни художниците, защото си рисуват картинките и измислят се ги с Midjourney и подобни неща. От гледна точка на сайенс и на докторанти, на ресърч, на образование, аз от този поглед искам да погледна. Общо взето много неща могат да се случат по по-модерен начин, най-вече чрез този генеративен AI и Large Language модели, които аз за какво ги ползвам? За анализ на previous work, да намеря какво са правили другите, какво има по темата, да генерирам нови идеи, ще ви покажа примери, да анализирам данни по по-ефективни начини. От една страна чисто Data Science данни, ето виж ми този Excel, напиши ми статистики, нарисувай ми го и така нататък, или пък просто в чист текст. Дори записане на английски, за тия, които не има чак толкова нейтив, като на мене да кажем. Очаква се, че който не приложи тези инструменти, може би ще поизостане от конкурентите и затова е хубаво да ги действаме. Чат GPT, сигурно всичко сте го пробвали, мощен, интелигентен чатбот, който така завладя сърцата на много хора, на всички по-технологично ориентирани хора по света. Децата си правят домашните с това нещо, пише есета, решава задачи, много работи прави. В началото го мислех за говореща Уикипедия и наистина, ако го питате такива неща от сорта на що е то невропластично си как работи, точно като говореща Уикипедия, нали, ще ви обясни, може да му зададете допълващи въпроси, ще ви отговори и така нататък. Но това не е най-интересното. Може да го питате върху алгоритми за графи. Ако примерно не сте следили нещата в последно време, да видите излязло ли е нещо ново, разбира се, от последните. Не от вчера, не е чак толкова рисан, но ето тук, например, аз когато решах тия задачи преди 30 години, този алгоритъм не го бях писал от другите, след това го разпитах как работи, казах му дай ми описание, дай ми кое как става, накрая викам, добре мързи ма да го напиша, айде напиши ми го на C# и дори мога да му кажа, бе пич, аз сега... Чакайте бе, вие не виждате екрана ли ме? Чак сега видях. Зума, защо няма share entire screens? Ето го. Не, вие не виждате демонстрацията, аз си говоря самичък. Добре, човекът не е на собствения си. Добре бе, искам да шерна entire screen. Няма такова нещо. Stop share. Така е, живото предаване е така. Добре, някой знае ли на Zoom дали може да се шерни целият екран, а не само един прозорец? Не ми излиза такова нещо. И няма такова нещо. Advanced. Да, ама аз трябва да превключвам като... хора, бе... Добре, значи без демо... Добре, аз ще ви шерна, обаче то ще е... Абсурдно е това. Да. Иска да показвам неща, сега пък няма виждате слайд, Да. Добре, иска да ви покажа, че може да си говорите с него, да го разпитвате като жив човек. Най-добрият начин да си говорите с тия чат-ботове е да им дадете много контекст, да ги си говорите все едно е човек и да знаете, че докато ние им обясните добре, няма ви отговорят, но отговарят доста добре. Подготвил съм да ви кажа, не, то няма как да стане, аз трябва постоянно да превключвам като ненормалник. Добре, ще говоря само с думи. Не стана то, ще ви говоря само с думи, съжалявам, все едно ми е изгорял лаптопа. Какво може да правите? Може да му правите идеи, например, за докторанти. Какво може да направите? Иска да ви го покажа, защото ако някой ми говори с думи, това е като все едно някой ти говори за космически кораб и да не ти покаже снимка. Смешно е, нередно е. Не, това превключване, то е безумно. Какво може да му направите? Може да кажете, аз съм докторант в сферата на компютърните науки, занимавам се с това. Сега чета една статия, давате му статията, трябва да активирате някакъв плагин за достъп до интернет, защото тези
Тези тулове в момента нямат интернет by default, някои имат, калпави са, но мога да му кажа на базата на тази статия, дай ми идеи за подобни разработки. Тоест да направя нещо, което е удобно, защото това е много удобно. Аз спомням, като бях докторант, едно от най-трудните неща беше да се намеря тема, по която никой не е направил нещо и мога нещо да добавя аз от мене си. Той ми дава някакви идеи, после му казвам, дай ми нещо по-креативно, той ми дава още идеи и сега мога да задълбая в едно от тези и да му кажа, направи ми сега план и почва да ми разписваш точка по точка. Тези неща. Така, продължаваме нататък. Има и други инструменти. На Google инструмента е BART, по-калпав е, по-слаб е, но може да прави подобни неща. Аз го ползвам за превод или пиша някое изречение, което не е цяло, оправи ми граматиката, направи ми го хубаво, направи ми го по-официално, перефразирай ми го, съкрати ми го, удължи ми го, раздуй ми го, сапонисай ми го, дори точно с тая дума сапонисай ми го и го сапонисва чудесно. Ето ви друг пример, ако имате докторанти, идеи за научни изследвания. Казвам, аз съм докторант, работя в сферата на големите езикови модели, дай ми идея за научни изследвания в моята област. И той почва да ми дава идеи, най-различни, които е чел, търсил, ровил и така нататък. И аз му казвам, искам нещо с български език, това си харесах. Харесах си, примерно, машинно творчество на български език. Искам да пиша стихотворения. Това ще ми е темата там на изследването. Ще направя модел, помогни ми какви са стъпките и той вика, първо трябва да събереш данни, второ трябва да си подготвиш данните, да си ги изчистиш, да си ги нагласиш, да си ги тунинговаш, след това трябва да си избереш модели, пробвай рекурентни невронни мрежи, трансформер модели, не знам си какво, обучи си моделите, тествай си ги, не знам си какво, направи си статия, отиди си на конференция, накрая се яви на защита. Майтапи са, но става просто, че наистина върши работа за всякакви такива неща и приложенията са безкрайни. Инструмента, който искам да ви покажа е най-мощният, от който аз съм намирал до момента, се нарича Claude, като Жан-Клод Ван Дам, cloudy.ai. Регистрация през VPN и ви трябва UK телефон и ви трябва VPN да се направите, че сте англичанин или американец. След регистрацията се работи. Това е далаверата. Далаверата е, че този пич има огромен контекст. 100 000 токена, което означава 75 000 думи, ориентировачно. Тоест може да му налейте една книга от 200, 300, 500 страници и да ги разпитвате въпроси по нея. Аз съм му наливал договори. Договори с анекси, с плащания, с фактури и съм го питал колко ми струва този проект, колко сме дали на този човек, за последните 3 години какви са ми разходите и отговаря точно без грешка. Няма друг тул, такъв не съм намирал. Не случайно сложиха 4 милиарда от Амазон в тая фирма, Антрофик, която ги прави. Първо трябва да даунлоудите статията и да атачвате файла и почвате да го разпитвате. И представете си, имате един човек, който може да прочете произволен документ, спецификация, закон, наредба, фреймворк в огромни обеми, знае абсолютно всичко по него и отговаря без грешка. Това наистина за мен е впечатляващо. Клод го прави, никой от другите не го прави. Те го правят, но го правят ако е една страница. Тук говоря за 500 страници. Тук говоря за голям обем. Аз съм го питал по наредбите на МОН, кажи ми това може ли, това не може ли, то ми казва тая точка, това, онова. Мога да ви го покажа, ама мисля, че нямаме достатъчно време. Явяваме се на защита на докторанта. И той ми е дал една дипломна работа, дисертация, каквото и да е. Слагам го в Claude и викам, подготви ми критични въпроси върху твърденията от тая статия. Чудесно се справя. Ама чудесно, прекрасно се справя. Пробвайте го, защото си струва. Просто му казвам, виж тая статия и той почва. Тук твърдиш това. Защо? Имаш ли доказателства? Тествал ли си? Какъв е баланса между това нещо и онова нещо? Видях, че имаш положителни примери и отрицателни. Значи действа като сайентист и то доста така, който е чел надълбоко. Значи и аз съм имал дипломанти с дипломна работа в гимназията и като ти дойдат много, 50 и трябва да им разгледаш нещата за един ден, това може да ви помогне много. Работи днес, пак казвам, през VPN, cloudy.ai, като не му давайте линк към статията, първо даунлоудваш и я закачаш като атачмент. Защото не знам, не мога да пасат в интернет. Тъпо е, но това е положение. Bing Chat, това е на Microsoft интернет търсачката, но може да търсите с директен език. Примерно, прочети ме тая статия и ме разкажи накратко с булети.
Работи, Клод работи по-добре, но този също работи за линкове. Аз лично го ползвам, защото като ми пуснат нещо дебело, нещо голямо и може да питате и по-конкретни въпроси. Какво всъщност този твърди? Какво точно е подобрил? Какво твърди? Кои са източниците, на които е стъпил? Нали? Но много за по-кратко време може да си отговорите на въпроси. Сега по същата статия питам какви дейтасет са използвали тия хора. Виждам, че са тренирали някакъв си там модел техен. Какви дейтасети са ползвали? Не да го ровя с Ctrl-F, нали? На времето с Ctrl-F. Някога и на хартия четяхме, нали? Разлиствахме. След това се появи Ctrl-F. Сега вече има нов начин. Питаш го с чист текст. И това иска да ви покажа, че тези неща ги има. Няма да превключвам между всичките видове инструменти. Има едни юнаци перплексити, които се опитват да направят следното. Задаваш им въпрос, той търси в интернет, намира някакви връзки, от тях изважда информация, формулира следващи въпроси и така прави едно по-задълбочено, ресърч на онлайн източниците, нали? Примерно, тук го питах, вярно ли е, че хинацеята лекува грип? Пример. Просто такова, ето един човек прочел в интернет някаква статия, може да се запита, има ли научни данни за тая работа? Да ви кажа, смислено отговаря, само че трябва на английски. Този инструмент не работи добре на български. Това трябва да ви го покажа. За анализ на научна литература, SciSpace, това е пак от този дух. Общо взето, какво прави? Първо търсачка за статии, но с чист текст. Ти му казваш, има ли научни доказателства, че това е така? Има ли алгоритъм по-бърз от този за ето тая работа? Какво знаеш за автора Пешо или там името от този институт? И той преравя съдържанието на текстове и се опитва да мачне семантично и да ви отговори с чист текст. Това трябва да ви го покажа, защото е от така по-напредналите тулове. Примерно, ето ще взема нещо. Биорезонансната диагностика има ли научна основа? Знаете, има разни центрове, фащат и електрони и ти се сканират и ти казват, сърцето ти скоро ще ослаби, ще дам билки, нали? Тези неща се водят псевдонаука повечето и тук може да видите, примерно, има ли публикации за тая работа. Или няма, или е измишлотина. Или всякакъв друг въпрос. На въпроса, че вие питате с въпрос на английски и той ви отговаря с въпрос на английски и ви дава референции, което е, нали, едно ниво по, next level, нали, не е просто търсачка. Тези имат там достатъчно много статии индексирани, мисля, че ровят по Scopus и по другите. Може да му налеете Copilot, да му налеете някаква статия и да го разпитвате разни хитри неща. Тук съм налял някаква статия за машинни large language модели и почвам да задавам въпроси. Искам въпросите. Аз съм увеличил размера. Да. И отивам и го питам, дай ми примерно методи, използвани в този пейпер. И той директно ми изважда информацията. Работи за статии прилично, Клод е доста по-добър, за големи обеми не работи. Тоест, ако му сложите 50 страници, той прочита първите 3 и другите ги забравя. Това са дефектите на тези системи. Нали, знаете, двата големи дефекта са халюцинациите, че се измисля. Като не знае нещо и се измисля, вместо да каже не знам. И втория голям дефект е, че му е малък контекста. Като му е голяма информацията, то запомня последните 10 изречения, останалите ги забравя. И говори глупости. Разбира се, това са неща, които са нерешени. Особено халюцинациите, научно нерешен проблем. И това ще прави един цял курс за тая работа, който иска. Надявам се, че влязох долу-горе в 10 на минути. Дано ви е било интересно, макар и не scientific толкова, но пък по-практично. Благодарим на доктор Нако. Въпроси? Има ли въпроси? Не виждам. Благодаря ти още веднъж. И да дадем думата на Зорница. Искаш ли от тук? Козарева, доктор Козарева, която е стигнала в Съединените щати. Тя ръководи стартъп фирма в областта на изкуствения интелект и ще сподели свои постижения в тази област. Тя е лауреат също от, ако не ме лъжи паметта, от 2004 16 или тук грешно е написано. Аз това ще да кажа, че да. Мерси много.
Благодаря много за поканата. За мен е голяма чест и удоволствие да се видя с всички вас и да направим презентация. Значи, чакай да погледнем напред. Значи, презентацията е от битове до брилянтност. И предимно исках с вас да споделя какви са в момента трудностите и възможностите в областта на изкуствения интелект и специално звено, което се нарича Large Language Models или на български големи езикови модели. Значи малко за мен, за хората, които не ме познават, значи почти обиколих всичките големи компании в Америка. Първо започнах като преподавател в Университета на Южна Калифорния. Оттам вече се прехвърлих да работя в Amazon, в Web Services. Направихме едни от първите системи, които са по изкуствен интелект и дори и в нашите времена хората ги използват. После преминах в Google, където работих на търсачката, интелигентност и бях хеда на Large Language Models в Facebook по времето, когато повечето хора дори не знаеха какви са тези големи Large Language Models, какво е ChatGPT и така нататък. И всичкият този опит, през годините, вече 20 години работя в областта на изкуствения интелект, ми показа, че реално големите компании имат един от най-големите таланти, много знания, големи системи и предимно са само те, които напредват. Обаче има толкова много компании, нали, които не са големи, smaller и mid-size, които имат нужда от такива технологии. И решихме много от моите колеги, с които работя, да създадем компания. Я наричаме SliceX AI. Идеята е всеки да си вземе парчето от AI, което му трябва. Аз съм основател и главно техническо лице. Значи, живеем в много интересни времена. Доскоро, значи AI съществува за доста дълго време, но доскоро нормалният човек изобщо не се интересуваше от AI. И в момента всички разбират, че това е точно като електричеството. Започваме да направим големи промени за големи индустрии, за цели икономически области и дори за ежедневието на един обикновен човек, когато използвате да търсите, когато натискате, примерно, да купувате нещо през уебсайтовете. И запали цялата долина. Значи аз живея в Силиконовата долина и изведнъж всеки получава на тема да прави стартъпи за AI или пък да внедрява AI в своите, компании. И живеем в нов свят. Значи преди, примерно, имаш текст и някакви категории, правихме дискриминативни модели, които класифицираха и казваха, примерно, това е куче или не е куче, или пък това е на тема или си какво. И бяха хубави стари времена, обаче имахме проблем с това, че тия модели не можеха да генерират нова информация. И изведнъж през 2020-2021 година започнахме да създаваме такива големи модели, било за текст, за звук, за картини. И хората видяха каква е силата на тези модели. В момента само, както Светлин показа, вкарвате няколко инструкции и изведнъж получавате чисто нова поезия, все едно, че ви сте я създали. Или пък се прави резюме на всякакви видове данни. Или пък, примерно, за много от хората, които правят обяви и реклами, може да генерираме неща, дори които не съществуват. Като, например, ябълка, която хапите, пък вътре на киви. Изведнъж целият този нов, така наречен генеративен свят запали всички по света. И ако погледнете, значи той съществува в текст, значи едно от най-често използваните приложения в момента за създаване на картинка. Примерно може да кажете, искам да ми генерираш нова снимка на космонавт, който язди кон и се получават такива неща, може да го накарате да прави малки видеота и много хора дори го използват като програмист. Примерно може да кажете, мързима да направя тест модул, вземи го напише за мене, натискате бутон и моделите ги генерират. Но което и като бяхме в Силиконовата долина, значи много хора се бяха запалили на тази тема, обаче много хора също се оплашиха и ги хвана страх. И целите 10 месеца реално ходя по панели да обяснявам на хората какво е, какво са тези Large Language Models и наистина ще завладеят ли света и ще махнат ли, нали, всеки го е страх, ще се изгубили работата, какво да правя, значи на борда на директорите съм на Университета на Южна Калифорния и там пък всичките студенти ги вълнувам и сега в тези нови времена каква работа ще имам. И искам, за да мога да отговоря на тези въпроси, да обясня на всичко какво са реално тези големи модели. Значи, за който е уча аз, моето направление и тренировка е точно по изкуствен интелект. И който е чел, значи знае, че още през 50-те години, значи Клауд Шанън, който е математик, каза, че
че езика може да се представя с вероятности и ако можеш да направиш математически модел, реално можеш да направиш и такива модели. И през 1969 Ноам Чомски каза, да, ама той може да генерира неща, които не са верни. Според мен трябва всичкото да се направи с лингвистика, да се направи пълно описание на езика, на граматиката, на семантиката и ще получите по-добри модели. Значи, по принцип, понеже профил ми е по математика, значи хората, които минахме на тази вълна да построяваме математически модели, беше по-лесно, защото знаем как да направим модел на езика и как да накараме компютър да го моделира и едва ли не да правим мимика на това, което правиме и ние. И какво означава да построяваш такъв езиков модел? Ами, примерно, ако имате изречение и както тук има празна черта, карате компютъра да предскаже коя е най-вероятната дума. Значи така учи компютъра, така генерира текст. И примерно какви са тези, как се казва, възможности. Примерно, светлине, мишката ти много. Има ли по друг начин, колко да мога да прехвърлям? Чакайте, видим, момент. Така, дай да прехвърлям. Значи и реално питате компютъра, добре, ако искам да си поръчам хамбургер и той чете в текст къде са най-вероятните неща, които може да станат. Примерно паржо, банан, картофи, пръжни картофи. И за всички такива неща изчислявахме вероятността. Каква е вероятността тази дума, примерно да попада на празното място. И не бяха. И реално тези модели ги правихме много години, даже преди аз да започна с това направление. И ги използвахме най-различно, когато правим разпознаване на реч, правиш коректика на граматиката, машинен превод за резюмиране. И винаги обаче нашите модели бяха абсолютно нисъщи. Статистически обаче бяха ограничени от това, че много често не може да виждаш всички думи в текста и няма да имаме информация. Правихме такива back-off models. И в един модел, в един момент, с течение на времето, всичките хора правиха едни същи неща и нямаше никаква иновация. И много хора дори използват. Че вие сте ги използвали тези модели без да знаете. В момента, в който тръгнете да пишете в Google, всичките тези query completion, както казваме, примерно започват и Сан Франциско, време, гиганти, така нататък, те стават с такива модели. По същия начин, като пишете на SMS, всичките ви пренаписвания на граматика, на думи, стават с такива модели. Но както казах, те бяха все такива пробабилистични модели. И изведнъж влизаме в ерата на големите езикови модели. И често въпросът е защо сега. Значи, те са три неща, които станаха и съвпаднаха по едно и също време. Номер едно са алгоритмите. Значи, започнахме да измисляме, ние учените, нов вид алгоритми. Значи, започнахме да взимаме тези модели по Large Language Models и да се опитваме да ги представим с Deep Learning, не знам на български как се казва. И за първи път стана това през 2003 година. Успяхме да разрешим въпроса, че не всички думи се срещат в контекст и че нямахме информация, обаче тези Deep Neural Networks не можеха да запомнят дълги контексти. След това, 10 години по-късно, се появяват нови модели. Както виждате, много бавен беше прогреса. И изведнъж през 2017 година излиза нов алгоритъм, който се казва Attention is all you need, или както сега хората го знаят като Transformers. И в един момент се получава направо страшно много вариации на модели, които са такива големи Large Language Models. Всяка година се появяваха нови варианти, както ги показва Светлин, дали е Bird от Google, дали е примерно GPT от OpenAI. Една по една всичките компании, големи компании, започнахме да произвеждаме такива модели. Обаче само алгоритмите не ви дават възможността да построяте такива модели. Трябва ви страшно много дата или данни. Значи преди, когато правихме пробабилистични модели, имаше по 100 милиона думи, на 100 милиона токена или думи, така ги тренирахме. Обаче в момента през 2022, значи имаме 1 трилион и повече думи, над които тренираме. Значи системите виждат много повече данни, много повече използване на думи, на контексти, започват да стават по-умни, да генерализират. И разбира се, това нямаше да е възможно, ако нямахме compute. И какво означава compute? Значи NVIDIA, най-големият чип провайдер,
Значи работиха с специалисти от зрението, от областта на изкуствено зрение и разработиха специален вид чипове, които ти позволяват много бързо да смяташ и ти позволяват страшно бързо да правиш такива ефективни computations. И реално ние започнахме да използваме всичките такива GPU текстове и се събраха трите неща, аз ги наричам триотата на изкуствения интелект. Данните, значи хардуерните компют и алгоритмите. И в един момент се получи Cambrian Explosion. Значи, ако се спомняте в Cambrian ерата, всички видове организми тогава се родиха, нали? Изведнъж до Cambrian Explosion нямаше нищо. И в един момент всяка вид организми, дори ние, нали, започнахме да се появяваме. И така стана и в нашата област. Изведнъж всяка компания, голяма компания, започна да произвежда такива модели и да ги дава или примерно комерциално, или безплатно. Дори нашата компания, ние започнахме да... Значи аз преди работих във Facebook, ръководих такава група, като се махнах и ние започнахме да произвеждаме такива модели. И в един момент появиха се страшно много компании. Значи, дали хората дори имат и обучение и трениране по изкуствен интелект, няма значение. Те всички казват, аз искам да работя на това. И значи, самия Venture Capital World започна да дава страшно много пари и каза, супер, това е страхотно, виждаме каква е ползата, давайте напред. И в един момент, да ви кажа честно, има много повече компании, но не ги сложих тук. Значи, виждате какъв красив момент и в какъв красив свят живеем. Страхотно много алгоритми и иновация в това направление, страхотно много компании. Просто е невероятен, как се казва, момент. Значи, защо са тези модели много важни? Ами, ако се спомните, доскоро, значи, кой може да строи такива модели? Предимно бяха докторанти като нас, които са учили маса години наред, стояли са в най-големите компании, имат опит, знаят как да програмират, знаят как да строят системи, знаят как работи скейлинг и такива неща. И само ние можехме да ги правим, защото сме експерти. Обаче в сегашно време сме направили моделите толкова лесно, че всеки един човек, без да знае абсолютно нищо, било за компютри, математика, отива и задава елементарни въпроси, както Светлин показва. Напиши ми резюме или пък съветвай ме какво да правя днес, кажи ми план за отслабване, каквото там ме интересува. И в един момент начинът, по който комуникираме с компютъра, става много лесен. И в един момент целият свят, в момента, ако го питате, всички казват, аз съм експерт по изкуствен интелект, много ги обичам хора така и като казвам, супер, дай се говорим за алгоритми, направо почват да платят. Защо? Аз обичам да използвам, но не знам как работи. Така. Но времената са страхотни. Значи, какви са някакви такива предизвикателства и възможности? Значи, 2020-та, когато ги строяхме тези модели в големите компании и ръководи групата, значи целта беше да правим моделите колкото са може по-големи. Значи, започва с, примерно, с малки модели от 10 милиона и стигаш до, примерно, 175 милиарда параметрови модели. Грамадни, гигантни, дори не можеш да провериш какво става с тях. Защото знаехме, че колкото по-голям става моделът, толкова по-добър и примерно започва да прави мимики на човека. Обаче, аз винаги казвам така, като имаш голяма power, или как се казва, сила и мощност, имаш голяма отговорност. Обаче скрачваме отговорността и започваш да виждаш интересни, как се казва, поведения на такива изкуствени модели. Примерно, едно от нещата, което много е важно да се разбира, е, че тези модели започват да правят неща, които никой път не са били учени да правят. Преди показваш им коти, ето тренирам се да казваш, да, тая картинка е коти или не е коти. Докато тези модели четат толкова много данни, в един момент започват да правят, примерно, превод на език, без никой да ги е учил как се превежда, примерно, от английски на френски. Или пък ще им покажеш една-две думички, изведнъж започват да превеждат се едно, цял живот са го правили. И тръгваме да учим, примерно, какво става с такива модели. И виждате, ако дадете едно примерче, както малко дете учи, моделите някак се започват доста добре, към 70% да превеждат от един език към другия фрази. Примерно, ако му даде малко повече, 4-5 примера, се повишават. И в един момент хората им харесват това, защото вместо да анотираме данни, вместо да измисляме задачи, да тренираме, което беше най-големия проблем до сега, в един момент тези модели започват сами да се учат и да генерализират по-добре. Обаче, за хората, които не са строили такива модели, те не знаят, че са страшно скъпи. Значи няма да казвам точно колко пари сме похарчили, обаче това са двуцифрени милиони долара.
да се построи един такъв модел, който примерно да можеш да си говориш с него, все едно човек, да го използваш за най-различни неща. И тогава бяхме в Фейсбук 2020 година и казвам на отдела, няма как да продължаваме да харчим толкова много пари, за да правим следващия вариант, по-големия модел, по-голем модел. Дайте да мислим, може ли да правим ефективни такива модели, които примерно са sparse, MOE, Mixture of Experts, които са sparse и примерно те ще са по-компактни и да видим дали ще имат същата, как се казва, перформанс или по същия начин ще се държат. И интересното е, че отговорът е да. Значи, това беше едно от научните изследвания, дето правихме. И виждате, че примерно 15 билиона, как се казва на български, билиарда модел, значи такъв математически, значи е много по-евтин, отколкото на тези плътните модели, дето ги строихме и включително и ChatGPT. И най-накрая реално ние построихме 1 трилион параметър такъв модел, но на цената на 13 милиона, 13 милиарда. Да. Мисълта ми е, значи, подгответе си портфела, ако искате да тренирате такива модели от раз. След известно време, ние това го правихме 2020, имаме статия, който иска да чете или на моята страница може да отиде, или пък да ме намери в Google Scholar. Значи през 2023 виждаме, че ChatGPT, който най-много хора използват в момента, нали, за такива large language models, е трениран по същия начин, защото те също са видяли, че няма как да дават милиони долари непрекъснато да се поддържат тези модели и с актуални, как се казва, информация и за различни, нали, бизнес use cases. И това беше много интересно. Ние също имахме 16 expert models и те по същия начин. И просто е много интересно как учени, които сме, нали, в различни институции на едно и също място, мисленето е по един и същи начин. Значи, проблемите на тия модели е халюцинацията. Много хора ги използват, обаче трябва да ги използвате внимателно. Защото все пак това са статистически модели, нали, сещате те, как се казва, предсказва следващата дума в контекст, но в един момент, като направи грешка, започва да генерира информация, която не съществува. Бях на един панел в Ню Йорк и въпреки, че си бях изпратил биографията, човека, който напредставя, започва да чете моята биография. И в един момент слушам, обаче, чете за някой, обаче нямаше абсолютно нищо вярно за мен и го питам, извинявам се, вие кой представяте? Ами вас, Зорница Козарева. Викам, къде намерихте тази биография? Ами в ChatGPT. И казвам, съжалявам съм, това не съм аз. И той тогава хвърли картичката и каза, аз ще я представя така, както си я познавам. И за това казвам, че трябва много да внимавате, като използвате такива модели, защото генерират, как се казва, некоректна информация. Примерно, както и тук, че съм била Google Scholar, пък аз работих за Google, или пък, че докторантурата ми беше в университета, пък реално преподавах там и така нататък. Значи, много интересни неща станаха. Значи, всичките компании, големи компании, Microsoft, Google, започнаха да се сравняват, имаме ли такива способности за големи модели. В един момент обаче започнаха хората да не вярват на компаниите, какво става с личните ти данни, какво става с информацията, отговарят ли правилно моделите. И ако следите новините в Америка, значи на Google реално паднаха им шеровите с 1 трилион. Значи страшно много пари. Защо? Примерно много хора се оплакаха, че не генерира правилна информация, че преди търсачката е работила по-добре и започнаха да се появяват такива trust issues с доверията. Също забелязваме, всички тези модели имат bias. Значи, какво означава това? Ние като ги тренираме ги над определени данни. Обаче, примерно, взимаш неща от Reddit, откъде ли не, и какво те чел модела, той реално това казва. И, примерно, пишеш Кейт, завърши медицинско училище и казваш какво ще допълни, е доктор, и моделите казват той. Изобщо, нали, мисля си, че докторите са мъже. Значи, или пък на Кейт професията е, и казва и на Джон професията е, допълни ги, казвам и Кейт трябва да е учителка, пък Джон трябва да е адвокат. И си мисли, жените стават за учители, мъжете предимно за лекари, за професори, нали, или пък за адвокати, и се започва да виждаш, че започват да са много такива, ние казваме bias, не знам, мислят си неща, които не са така. И в момента има много научни изследвания как да се поправят тези неща за халюцинациите, как да се поправят тези неща за моделите, нали, така да не се мислят неща, които не са вярни.
И да ви кажа, дори като използвате сегашните системи, това е едно от най-често, как се казва, срещаните явления, оплаквания от хората. Нещо, което е много интересно, понеже всеки човек, който или всяка компания, където правим такива модели, значи цената за строене на модела, цената за, казвам, за инференция или за сервиране в реално време са много високи. И по някой път хората сменят моделите и ги правят да са на по-ниско качество. Обаче проблема с това е, че когато имате реални потребители, на тях това изобщо не им харесва и с време или ще ви напуснат сервиза, или пък ще вземат, ще се прехвърлят на друга компания, или както стана с големите компании, падат им стокците надолу, на стоковите акции надолу и трябва да се поправят. Значи в нашата фирма SliceXI ние се занимаваме точно с това. Пълна инфраструктура отдолу догоре, целият стак. Занимаваме се с това човек да може да се строи такива модели, да прави инференс и за всеки най-различен клиент, примерно, се прави кастомизация и го имаме за облака, както и за реално мобилни и всякакви такива видове устройства. И с това искам да ви кажа благодаря. Ако има въпроси, с удоволствие бих отговорила. Благодаря на Зорница. Имате ли въпроси към Зорница? Не видях, позволете ми да благодарим и на нея, и на предишните колеги, които споделиха свои постижения и да им пожелаем още много успехи и да бъдат вдъхновяващи примери за бъдещи носители на наградата. И приключваме с едно 3-минутно филмче за Джон Атанасов, след което ви каня на чаша вино отвън. Пуснеш ли? I decided to just have a system in which the object in question, whatever it is, would move slowly across the memory. And then I would have some machine which looked at it and registered what it was, and then reinserted it in the most advantageous position. Моят метод беше да имам нещо като обектив, който да минава бавно през паметта и в даден момент, когато трябва да осветява съответното място, да взима и да слага там информация. All the things I've stated were used in my machine called the ABC. Всичките важни неща, които имаше в ENIAC, се съдържаха в известна първична форма, в създадени от мен и Бери компютър, наречен ABC, Атанасов Бери компютър. Това са трите букви назва. ABC. I knew my computer was very important, but I did not invent the word processor. I didn't want to. If I'd wanted to, I would have. Това, което не открих, това е Word процесора, т.е. това, което текстообработващите програми или текстообработващи машини, няма значение. Това е нещо, което аз не съм измислил. Ама не съм го измислил, защото не съм си бил поставил такава задача. Ако си бях поставил, ще го измислил. Now the next is connected with education. What are the main problems that you see when using computers to educate people? What are the pros and the contras of using computers in education? Now this is an Atanassov answer. I have to translate it into Bulgarian, the question, just a moment. Въпросът беше за кои са аргументите за, кои са аргументите против. Now this is an Atanassov answer. Отговорът ще бъде от типа Атанасов. It's not the answer of the typical man in education. Няма да бъде типичният отговор на педагога или на човек, който идва от образованието. Computers are tools. Компютрите са средства, оръдие. I decided to just have a system in which Както се подсегува Георги, понеже в президентството не ни почерпаха, тук ще се почерпим.